Супер сте! Тишина, колега спри музиката. Момичета, искам мъжка игра. Мачкане, цици. Добрич срещу Плевен. Начало на първи раунд! Продължавайте места. Значи, батете ще товарна си, обаче те мачка здраво. Аплодисменти за дамата от Плевен! Аплодисменти за дамата от Добрич! Имате 30 секунди за залагания, защото ще има втори раунд. Сега е момента и сега една от вас ще остане. Искам мъжка игра. Мачкайте циците, чупете главите. Това е край на джубо. Атака! Какви сте горе? Сега, Певи ти получаваш един чип от жела Гучи. Чекайте, дарек. Пожелавам ти да намериш най-надарения студент, който да правиш секс до край на студентския живот. И ти пожелавам да бъдеш все така готина и усмихната. Благодаря ти много за забавлявай се и продължаваме. Изпращаме дамата от Добрич да Борис Найди. Спокойно ще дойде поред. В кой град се намираме? Дамата от Свищов застава на ринга. Абонирайте, срещу нея. Коя искаш? Кажи коя искаш. Дамата с синия потик, заповядайте. Сега, вие като не сте приятели. Защото ще ги пуснат двама мъже, тогава да се сглавите, нали знаете? Така, помага. Свищов срещу Варна срещу Свищов, момичета, искам мъжка игра. 20 секунди, начало на втория двубой. DJ Ниво, музика сега! Или както му викат тайсна пасти да е през историята. Ама не спати това! Така че благодаря много за участието. Заповядай горе печите. Сега, тук една дама ми каза една работа. Кажи тя на всички кой сте. Тя не е мазохистка, пак. Така ли? Добре, откъде беше ти? Изпращаме дамата от Сизливо, която се отказва, защото конкуренцията е голяма. Големите скирки срещу малките пици! Сега, събуй си, да не ти мириш от кръга. Добре, да нямаш мазут. Ама ти имаш големи пръстия. И всяко ще кажа. Сигурно да ми си, ако не победиш, ти пожелавам утре, като станеш сутринта, като махнеш сутрина, да влезеш в банята да падат като ровнете школа. А те ти пожелавам да почне да ти разтъкна вътре, ако
избори победи. Бургас срещу Монтана. Аплодисменти! Сега. Значи едната писица се видя. Ако ги видим и след няма коста. Майната, това са други работи. Поред тебе ти победи ли я? Тя победи ли да? Играме до нокаут. Музика. Печелиш! Омани се си сега на ръка. Имаш ли си приятел? Да, или не? Тези чици всички ги видях. С какво си ги поил екрани още тези години. Нормално. Вижте само какво става. Погледнете. Аз няма да бутаме. Стига си ръцете двигата. Вижте. Сега нищо не сте видели, сега ще си мойдем. Да изпратиме за аплодисменти дамата с големите цикли, която беше спомената. Продължава да се забавля. Оранжевият топник. Момичета искам малко по-мъжки игра. Бъдете по-настойчиви, защото все пак си правим шоу и една от вас ще вземе голямата медалка. Къде беше ти? Монтана срещу? Монтана срещу Русе! Русе, добре ли са Русе? Какво, какво чакаш? Пускай! Някой от вас да ръце била. Чили, престъпни. Откъде си? Кара, има ли други? Значи, ти си единствената дама, която има право да избере срещу кой да се бори. Имаш право да си избереш коя според тебе ще смачкаш. Оранжевият топник. Русе! Срещу Плевен! Срещу Плевен! Сега има право по един представител да назначите двете дами, защото тук пуските ще бъде много голяма.